Медитация «Кой съм аз?». Направете няколко бавни, дълбоки вдишвания, за да се почувствате успокоени и да се подготвите. Сега позволете на тялото си да се отпусне още повече, като направите 3 бавни, дълбоки вдишвания и броите на ум всяко вдишване. Сега си кажете, че тялото ви е напълно отпуснато. Умът ви е необичайно бодър и имате лесен достъп до спомените си. Сега си представете, че в скута ви лежи красив стар албум с снимки. Разгледайте го как изглежда. Какъв е на цвят? Има ли някаква украса или текстура на корицата? Докато усещате тежестта му в скута си, знайте, че този фотоалбум е създаден в деня на вашето раждане и страниците му са пълни със снимки, спомени за всичко, което някога сте преживели през всяка година от живота си. Започнете да отваряте албума на страницата от юношеските ви години и вижте своя снимка на тази възраст. Съсредоточете се върху тази снимка и върху дрехите, с които сте облечени. След това се върнете назад във времето, като си представите, че сега сте на същата възраст и сте облечени по този начин. Как се чувствате с тази дреха? Харесва ли ви? Как я усещате на тялото си? Погледнете надолу и забележете какви обувки носите към тази дреха. Харесва ли ви да носите тези обувки? Сега обърнете страниците и намерете своя снимка, направена в началното училище. Разгледайте внимателно снимката. Къде сте били, когато е направена тази снимка? Върнете се на това място в съзнанието си. Позволете си да си спомняте все повече и повече подробности за мястото, където е направена снимката. Сега вдишайте бавно и дълбоко и се отпуснете. Отворете съзнанието си, за да получите достъп до още повече спомени и си представете, че се намирате в класната стая в 4-ти клас. Доверете се на всичко, което ви идва на ум, докато си спомняте, че седите на обичайното си място в класната стая. Огледайте се. Има ли прозорци отляво или отдясно? Виждате ли учител отпред? Учителят мъж ли е или жена? Чувате ли някой да произнася името на учителя и той изниква в съзнанието ви? Сега поглеждате в скута си и виждате албума си отворен на страницата от онзи ден в 4-ти клас.
Сега обърнете страниците още по-назад във времето и намерете своя снимка, когато сте били малки, преди да тръгнете на училище. Погледнете в очите на това дете, което сте били. Спомните ли си, че бяхте в това малко тяло? Представете си, че сте на 3 години, боси и си играете навън на меката зелена трева. Как се чувствате? Усмихвате се? Смеете се? Сериозни ли сте? Решителни ли сте? Сега погледнете надолу и почувствайте хладната трева между пръстите си. Вижте или почувствайте глезените, пръстците, бедрата, ханша си. Какво е усещането да си в това малко тяло? Осъзнайте колкото си може по-добре тялото си на 3-годишно дете, докато продължавате да се наслаждавате на свободата, просто да бъдете на 3 годинки. Вижте в ума си и 3 образа. Вие, като малко дете, на 3 години, вие в класната стая, в 4 клас, и вие в юношеските си години до снимката ви от днешно време. Кое е това, което е останало същото? Дрехите ви са различни, тялото ви се е променило, прическата ви се е променила, може би дори цветът на косата. Кое е това, което си остава същото? Ако сте нещо повече от дете и нещо повече от юноша, то вие сте нещо повече и от възрастен. Кой сте вие в действителност? Дайте си достатъчно време и когато сте готови, се върнете в нормалната си реалност, чувствайки се будни, бодри и освежени. Можете да запишете в дневника си отговорите на тези въпроси и всички други прозрения, които са ви дошли. Изследвайки ранните си години, може да сте получили представа за душата си и за вечната си и непреходна природа.